командирите на артисти батареи. По материална част, по артистка стрелба и по практически стрелби. Продължителността е в зависимост от характера на подготовката от 3 до 5 месеца. Аз така просто съм много впечатлен от вашите качества на историк. Казвам го съвсем сериозно, тъй като генерал лейтенант Тодоров, един прекрасен ракетчик, има невероятен аналитичен ум и това личи от неговата книга. Малко изпреварвам така по нашия сценарий, но ето тази книга «Ракетните войски на България». Уникална книга, друга такава в България до сега няма. Една своеобразна история, но и енциклопедия на ракетните войски, а също и на това, за което става дума. Въобще на модерното оръжие, като се започне от артилерията и се стигне до ракетите, до тази огнева мощ, която притежаваше доскоро нашата армия и до сега все пак притежава, макар и в недостатъчна степен. Може би да кажем нещо за самия празник, тъй като аз така ви моля все пак да се спрем основно на ракетните войски. Аз съм сигурен, че за артилерията може да се правят и отделни предавания, но ви благодаря сърдечно за това, което казахте. Нека още веднъж да кажем на нашата публика, че 11 март не е избран случайно като дата. Може би много накратко да би следвало да се отбележат някои събитие, където се проявява артилерията. Бойното кръщение на младата българска артилерия получава през Сръбско-българската война. Е, 1887. Много убедително. Да. И то под ръководство на всички вече български артилеристи. Точно така. Капитани. Руските включително са и главният тогава инспектор, да, Олимпи Панов. Характерното за бойните действия е, че действа децентрализирано, по-батарейно, тъй като все още не са имали възможност и средства да организират. Тя и самата война е много импровизирана, тъй като и ние сме нападнати. Динамична, да, да се казва. Обаче апогей на бойното използване на българската артилерия е Балканската война 1912-1913 година. Подготовката на войната се изразява в количествено и качествено изменение на артилерията. Докато преди Балканската война е имало някъде към 3 или 4 артилерийски полка, то в хода на войната имаме 9, а в последствие и повече артилерийски полкове. С въвеждането на за първи път в световната практика през Балканската война българската артилерия прилага нови способи и форми на бойно използване, като огневия валяк, преградният огън, централизираното управление на артилерията, и то вече е в рамките на бригадни, дивизионни и дори армейски групи. Това са заченките на масирането използване на артилерията и нейния огън. Първи стъпки към формирането на бригадни артилерийски групи, това са в 4-та пехотна дивизия, доколкото се спомням, и в 2-та бригада на 3-та пехотна дивизия. При Люле-Бургас, впоследствие и в Бонар-Хизарска операция, артилерията е в основата на успехите на българската армия. Освен това, при Чаталджа също така, основна роля по разгрома и на десанта на цял корпус турски е пак плод на организацията и умелото огнево планиране на огъна на артилерията и принуждава на втория ден след стоварването, въпреки че настъпват към 4 км в дълбочината на българската отбрана, благодарение огън на артилерията, турският корпус е бил принуден да се оттегли и отново да отиде с корабите на море. В Мала Азия, да. Да, но би следвало да кажа, че апогея това е Одринската операция. И не случайно това е празника. Да. Няма да говоря за организацията на боя, но трябва да подчертая едно. Може би за първи път не в тактически, а в оперативен план се използва мощта на артилерията. И се планира в такива детайли, когато човек разгръща 5 тома от историята на Балканската война, се възхищава от оная прецизност в планирането действията на артилерията. Разписано до минути, разписано по отделни цели, разписано по етапи на боя, с всички сигнали на взаимодействие и най-вече за първи път се създава една много организирана
свързочна система за управлението на огъня на артилерията. До този момент средствата, които са разполагали свързочни артилеристи, не са имали възможност да управляват огъня. Често пъти са сигнали, даже и с такива свръзки на коне да разнасят разпореждането на старшия началник до изпълнителите. Докато тук се организира една стройна свързочна система, която дава възможност да се управлява огъня не на отделна батарея, а вече на група артилерия. И благодарение на тях, на тази прецизност, се изпълнява задачата по ликвидацията на противниковата отбрана пред първата позиция, в предфортовото пространство и самите фортове. На тази иначе непреземаема крепост, както да. Зад немските капацитети, които се укрепявали. Да, правилно е, правилно е. Но искам да кажа, че тук за първи път е предоставено право на младшата инстанция, имам предвид командваш армията, той да излезе с предложение пред главното командване по отношение предложение как да бъде организирана операцията по превземането на Одрин. Искам да кажа и още едно. Ако се разглежда анализа на Одринската операция и действията на артилерията в петте тома на историята на Балканската война, където са дадени скици и схеми за попаденията. След завършване на боя се организира специална изследователска команда, която обследва всеки етап от боя по превземането на Одринската крепост и се вижда точно, правят схема на всички попадения. Вижда се от схемите, че на всеки 5 метра са падали снаряди. И чуждите журналисти тогава, наблюдатели са и... И не случайно, след това редица западни специалисти, особено френски, австрийски, са изследвали опита на българската артилерия. Именно по този повод и с заповед на министра на отбраната под номер 504 от 4.12.1993 година, датата 11 март се приема като ден на артилерията и на ракетите. Пак да покажем този така малък плакат. Този ден по същество фокусира и достоинствата на славната българска артилерия. Ние нямаме много време, тъй като предаването ни така напредва, а вие сте толкова увлекателен разказвач, че просто човек така се опияне. Просто е много интересно да ви слуша, много полезно. Да кажем, може би, 2-3 думи за Първата световна война, за Тутракан, за Дойран, където наистина и артилерията, пък и противодействието на артилерията, което беше взето, да речем, от нашите генерали. Ако се обърни към историята на... Историята, трябва да споменем, че някъде към 1 август 1914 година започва Първата световна война. Обаче България влаза някъде във войната 15. Към 15-та година. И то с една армия някъде към 650 000 души. В края души, вече 870. И артилерията в началото е някъде към 1825 цеви. Не искам да питам колко е в момента, тъй като Към края на 18-та година армията се достига до някаква цифра 900 хиляди. Да, 875-900 хиляди. Непосилна тежест на тогавашната икономика на България в това отдъл. Сега, какво мога да кажа? Тук имам редица детайли в действията на войските и действията. Ние сме правили отделни предавания за Тутракан, за Дойран. Ще спомена само няколко такива епизода. Трябва да на всяка цена да споменем в 16-та година овладяването на Тутраканската крепост. Това е също така един апотеоз в действията на българската армия и тук в част от действията на артилерия. Изградената крепост е по подобие нещо на Одринската крепост. Да. И всеки един от германските съветници тогава е против атаката. Бил против атаката. Докато българското командване на Трета армия в лицето на артилерия